В хубава кола. Тая кола купи гаджето миналия месец. С него се разкарваме наляво надясно. Умръзва. Първо барче, второ барче, трето барче, на четвърто ти писва и смени гаджето. Пето барче, шесто барче, седмо барче и на осмото ще си купа нова кола. Малко отегчена се чувствам. Миналата седмица едно кампари ми излезе на $20 в Дубай. Но компания, като сме весело, се изкарва там на морето. От Дубая на Средиземно. Много, много добре. Това е. Живея си добре, нали, чувствам се добре. Ако може, нали, и по-добре, да е по-добре ще бъде. Така е, с живота е. Оправяме се някак си. Следващата ни рубрика е интелигентна физиономия в лоша кола. Мечтая да обиколя света, да видя най-различни страни, но не мога да си го позволя. Просто не ми стигат паричните средства. Искам да ходя на концерти, на кино. В НДК имаше нещо много хубаво, което исках да го видя, но просто нямаше как да отида, защото нямах пари. Иска ми се трабанта да се движи, но не се движи. Нямам пари за бензин. Ей, така седя си и си мечтая, че пътувам. Смешно е, но въобразявам си, че го карам. Като децата сме. Но това е, аз съм щастлива, че живея така.